se scodo una prato vidrot. Паля, паля ги май, като сапунка излязла от Бомбай. Треска тресе ги както в Клондайк. Рините ми са редки като бонзай. И си викам, що ли ги метна на якия бит. И иероглифите на Хамурапи, водомаги. Да му направя, да ги почерпя с кораби. Да ги поканя, да седнат на кора ми. А мераклиите са много, няма какво да се лъжиме. Другите пържите, две рими не могат да вържите. Ами се дървите, хващай на лумите. И марш от тука отивай, пред това съм и те. И ги оставям заклещени между две стени. Пистици ги критици под вестници, буревестници на тъп. Ти, ало, човече, чек ли си? Стига ми кокетничи. А щава е студио държава. Не, не се ебавам, тамачка продължава. Зарибява, като играта на джава. Не носи вина, че жена ти мяза на джава. Яба дава ду, в лицето ти влизам с кану. Какаду, очи го наду, на кво отгоре са наду. Крилата ти са следствието от голямото ти его и Red Bull. Stay cool, без напрежение и в някакво отношение. Така напомня натовско учение. Мятащо бомби над военно поделение. Понякога дори над цивилно население. А някъде там, третия свят, големия брат трупа положение над поколения там. Откровения там не са добре приети в медията. Съселен и пълен е целия хан. Целия хан.